Тази вечер в емисията Вести ще видите. Община Дупница организира среща между бизнеса и училищни директори за нуждата от кадри. Съдът потвърди парична глоба, наложена на мините в Бобов дол. Близо от 2000 лева бяха събрани от коледен благотворителен базар в Дупница. Следват и подробностите по тези и други теми. Добър вечер, дами и господа, вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Община Дупница кани държавни институции, средните училища в града и местния бизнес на среща относно изготвянето на държавния план прием за следващата учебна година. Целта на срещата е плана да бъде съобразен с нуждите на местния бизнес и по-добрата реализация на младите хора в Дупница. Бизнесът в Дупница да ориентира нуждата от кадри в различните области. Това ще бъде основната тема на срещата, която организира следващата седмица кметът на община Дупница, инженер Методи Чимев. Основната цел е изучаваните професии и специалности в училищата в града да бъдат съобразени с нуждите на местния бизнес, обясни Тодор Петков, началник на отдел образование към община Дупница. След срещите на областно ниво в Кюстендил относно предложенията за държавния план прием за следващата учебна година, от такава среща има нужда и в Дупница. На местно общинско ниво, по идея на кмета на община Дупница, инженер Методи Чимев, се организира една регионална среща-дискусия на тема Държавния план прием за 2018-2019 година, който трябва да бъде съобразен с нуждите на местния бизнес. Тоест, приемът, който училищата предлагат, да отговаря и на нуждите на общината, на местния бизнес от работна ръка. Срещата ще се проведе на 11 януари от 15 часа в заседателната зала на общината. Поканени да присъстват са директорите на средните училища, представители на различни браншове от бизнеса в града, Бюро по труда Дупница, Регионалното управление на образованието в Кюстендил, областна администрация, представители на Търговско-промишлената палата в Дупница и други. Основното е всички на срещата да бъдат запознати какво училищата предлагат като паралелки и специалности, а също така да се чуе и мнението на бизнеса относно това от какви кадри има нужда той, така че младите хора да не търсят реализация в други градове или в чужбина. Друга основна точка от срещата са възможностите, които предлага дуалното обучение както за бизнеса, така и за учениците. Дуалното обучение е една добра възможност за учениците след 10-ти клас, в 11-ти и 12-ти клас, да се включат в реалния бизнес, да освоят наистина умения и компетентности, които в практиката ще им бъдат необходими. Дуалното обучение дава възможности на самите работодатели да вземат ученици, да си ги обучат и след това по възможност да им предложат и работа след завършване. Такава паралелка предлага да създаде професионална гимназия академик Сергей Павлович Королев, която се е договорила с двама работодатели, които да приемат учениците, които ще се обучават в тази специалност. И тук и мястото, директорката на професионалната гимназия да обясни на своите колеги и на бизнесмените как се реализира такъв тип паралелка. Представител на Регионалното управление на образованието в Кюстендил ще даде насоки на работодателите, които желаят да се възползват от прилагането на дуално обучение. Очакваните резултати от съвместната среща са повече възможности за реализация на младите хора в града, не само за тази или за следващата учебна година, но и за напред, заключи Тодор Петков. Дори да определим някаква нова паралелка. Кадрите, които ще излязат чак за 4-5 години, нали, което изисква време. Дали след 4-5 години наистина ще имаме нужда от тези кадри? И затова тази дискусия не е само кратковременно, но иска да вземе решение за краткосрочно, примерно за септември или за октомври, а да се погледне в перспектива от какви кадри ще има нужда общината в близките 5-10 години. Към останалите теми в емисията, близо 2000 лева са събраните средства от коледния благотворителен базар, провел се в края на миналата година в ГУМ Дупница. Участниците в инициативата бяха детски и учебни заведения от общината, центрове за обществена подкрепа и Български червен кръст.
Общо 1890 лева са събрани само за 2 часа по време на благотворителния базар, организиран от ГУМ Дупница и общината. Изработените изделия, които се продаваха на всеки един щанд, бяха на символични цени, а разнообразието от артикули огромно. И този път всеки един от участниците имаше собствено мото и кауза, която да бъде подкрепена със събраните средства. Детска градина Зора събра 246 лева, които ще бъдат изразходвани за подобряване на условията в двора. Детски ясли Пролет имат събрани 372 лева за закупуване на нови килими и прахосмукачка. Основно училище Христо Ботев в село Крайници използва средствата от базара за обновяване на материално-техническата база в училището. Българският червен кръст в Кюстендил бе с мото «Топъл обяд» и събраните 98 лева ще бъдат използвани, за да бъде подсигурен топъл обяд за деца в неравностойно положение. С 137 лева Центъра за обществена подкрепа подпомогна децата от Център за настаняване от семейен тип за закупуване на коледни подаръци за нуждаещи се семейства. Центъра за социална рехабилитация и интеграция за деца ще закупи материали за арт-терапия и трудотерапия, а събраните средства са 171 лева. Средствата на детска градина Мечта, 488 лева, ще послужат за закупуване на тенти и чадъри за двора. Детска градина Слънце бе с мото «Пухкави сънища» и със събраните 409 лева ще бъдат закупени нови възглавнички. Профилирана гимназия Христо Ботев участва с кауза рехабилитация на възпитаник на гимназията и събра 103 лева. Детска градина Радост в село Яхиново събра 197 лева, като средствата ще се използват за подобряване на материално-дидактичната база. Основно училище Христаки Павлович бе с кауза библиотека във всяка класна стая. Събра 65 лева, с които ще се закупят нови книги за училището. Към новините от съдебните институции, съдът в Дупница потвърди парична глоба на мините в Бобов дол за нарушение на трудовото законодателство. Наложеното административно наказание е в размер на 3000 лева. Следват и подробностите по темата. Ръководството на мините в Бобов дол обжалва в съда в Дупница наказателно постановление в размер на 3000 лева, издадено от директора на инспекцията по труда в Кюстендил за нарушаване на кодекса на труда. При извършена проверка по спазване на трудовото законодателство на 5 и на 12 септември е било установено, че работодателя не е изпълнил задължително предписание на контролен орган по спазване на трудовото законодателство. От ръководството на мините не са се съобразили с издадения протокол на трудовите инспектори, както и посочения краен срок за изпълнение на предписанието. От мините не са изплатили на работничка в предприятието с прекратен трудов договор 46 дни неизползван платен годишен отпуск за 2014, 2015 и 2016 година, като общия размер на сумата е 4805 лева. Така, след като съдът в Дупница се запозна с доказателствата и документите по съдебния спор, потвърди глобата в размер на 3000 лева, наложена на мините от инспекцията по труда в Кюстендил. Решението подлежи на касационно обжалване пред административен съд Кюстендил в 14-дневен срок. По звуците на гайди с мъжко хоро във водите на река Джерман ще премине и този Йорданов ден в Дупница. Около 100 души са заявили участието си да участват в спасяването на Светия кръст. Организацията за поредна година е съвместна между общината и патриоти Дупница. Подготовката за Йорданов ден в Дупница тече усилено. Доброволци, членове на Патриоти Дупница и общински служители почистиха част от коритото на река Джерман, където ще бъде хвърлен кръста за Йорданов ден в Дупница. Решихме да почистим малко реката, защото много бокуци имаше от това, дето придва реката, като има големи дъждове и е донесло много бутилки, много найлони и бокуци, а и хора има, които си изкърват и бокука в реката, и така че трябва да събереме, за да може да се посрещне както трябва Йорданов ден. По традиция, богоявленският ритуал за хвърляне на кръста ще се състои на Наковия мост на 6 януари, малко преди 12 часа. А празникът ще бъде предшестван от програма, която ще започне в 9.30 часа с участието на гайдари, фолклорни ансамбли и кукери. Около 100 човека са заявили желанието си да участват в спасяването на Светия кръст, обясни Кирил Кирилов, председател на Патриоти Дупница. В 9.30 почва самата програма, която ще представлява шимо озвучение с водещ, кукери, два народни ансамбъла, каба гайди от Родопите. Ще се направим пак една скаричка с вино, която ще е напълно безплатна за всеки, който иска да дойде да се почерпи. И организацията е много голяма за утре. С всяка една година
все повече така напредваме в това нещо и в останалите неща, които организираме. Младежите от организацията отново са подели и благотворителна инициатива. Всички събрани средства от Йорданов ден, както и от кутиите, поставени в търговски обекти и клубове, ще бъдат предоставени за лечението на Йоана Ковачева от село Сапарево, ученичка в гимназия Христо Ботев в Дупница. Важното е каузата да е чиста, идеята да е чиста на хората, да го правим за традицията, за вярата, за националното самосъзнание. Това за мен са най-важните неща, а всичко друго е преходно и отминава. За безпроблемното протичане на празника на 6 януари ще бъде въведена и временна организация на движението в района на Наковия мост. Ще бъде затворена улица Цар Освободител от двете страни на реката в отсечката до старите гробища. Ще може да бъде използван обаче алтернативен път през Тихия кът. В 11 часа ще бъде хвърлен кръста на Йорданов ден в Дупнишкото село Бистрица. Кметът Кирил Огненски информира, че подготовката за празника вече е към самия край. Очакват се десетки жители и гости на Бистрица да присъстват на ритуала на едноименната река. На връх Йорданов ден от кметството в село Бистрица обещават, освен спазване на традициите, празника да се превърне в атракция за жителите и гостите на населеното място, както всяка година. Организацията за Йорданов ден вече е направена. В 8 часа по стара българска традиция пред черквата в селото ще бъде приготвена греяна ракия. В 10 часа младежите в селото ще се облекат в народни носии, а в 11 ще бъде и самия ритуал по хвърлянето на кръста в коритото на река Бистрица. Организацията започна по обичайния начин, по-различно не. Йордан днес се почита традиционно в Бистрица от край време. От последните две години стремим да го правим по-атрактивно. Организацията включва сутринта подгряване с грея на ракия, печени картофи в огъня, към 10 часа обличане на младежите от селото и в 11 часа самото хващане на кръст. Което ще бъде на традиционното място. Да, на традиционното място. Използвам случай да приканя всички жители на Бистрица и техни гости да заповядат. Стараме се да направим максимално мероприятието приятно, атрактивно, весело. Този, който извади кръста, ще получи 100 лева от черквата и дарове. След като свещеника в селото бе наказан за празника в Бистрица, ще има отец, който да ръководи черковната служба. Категоричен е кмета на селото Кирил Огненски. За Йорданов ден ще има свещеник. Искам да изкажа благодарност в такъв случай за отец Георги Паликарски, понеже човека ми обеща и си удържа на думата за празниците. Втория ден фактически след Коледа имаме свещеник, който служи. В момента обикаля водосвет, прави за Йорданов ден. Имаме твърдо обещание, че ще го имаме за Йорданов ден. И след това, разбира се, надяваме да имаме за постоянно свещеник. Селото е голямо, има нужда от свещеник, храма се посещава, изключително християнско население. Има нужда. В Богодол също ще почитат един от най-големите християнски празници на 6 януари. Богоявленския кръст ще бъде хвърлен в 13 часа и 30 минути. Ритуалът ще се състои в градския парк на Миньорския град. Преди това ще бъде услужена и празнична света литургия за жителите и гостите на града, информираха от администрацията в Бобов дол. В Сапарева баня хвърлянето на Богоявленския кръст ще бъде във водите на река Валявица. Ритуалът по хвърлянето му за Йорданов ден ще започне от 11 часа и 30 минути, а мястото е мостът на улица Васил Петлешков, близо до сградата на община Сапарева баня. В село Сапарево ритуалът ще започне между 11:30 и 12 часа в местността при параклиса Свети Архангел Михаил. В село Ресилово светият кръст ще бъде хвърлен след 10 часа и 30 минути на традиционното място при черквата. В село Овчарци ритуалът ще се състои около 8 часа и 30 минути на река Горица. Засилени проверки по пътищата ще има през двата почивни дни в Дупница региона, когато ще отбележим Йорданов и Иванов ден. Пътни полицаи ще следят за водачи, употребили алкохол, наркотични и упойващи вещества, както и за движение с превишена скорост. Засилен пътен контрол ще има в Дупница региона на Йорданов и Иванов ден. Униформените ще следят за пияни и дрогирани водачи и за движение с превишена скорост, както в градски, така и извънградски условия.
Полицейското присъствие е с превентивен характер с цел да се избегне възникването на тежки пътно-транспортни инциденти. При съмнение на пътните полицаи за пияни и дрогирани шофьори ще се извършват проверки със специализираните дрегери, като водачите нарушили закона ще бъдат санкционирани. Освен в града и селата, полицейски патрули ще следят за спазването на закона за движение по пътищата и по главен път Е-79 Самоковско шосе и автомагистрала Струма край Дубница. Полицейски екипи ще следят и за спазването на ограниченията за скорост в населените и извън населените места. Наблюденията показват, че именно употребата на алкохол, упойващи вещества и движение с несъобразена скорост са сред основните причини за възникването на тежки пътно-транспортни произшествия с пострадали и ранени. Успоредно с проверките по пътищата, униформените служители ще проверяват и за задължителната застраховка гражданска отговорност. 170 години от рождението на Ботев отбелязаха заедно библиотеката при Народно читалище Зора в Дупница и ученици от основно училище Свети Климент Охридски. Честванията на годишнината продължават и утре на 6 януари от 11 часа с поднасянето на цветя и венци пред паметника на поета-революционер в Дупница. С поетичен рецитал, песни и Ботеви цитати бе отбелязана 170-та годишнина от рождението на Христо Ботев в библиотеката при Народно читалище Зора в Дупница. В тематичното събитие главна роля изиграха малките ученици от основно училище Свети Климент Охридски, които бяха подготвили специална програма, посветена на един от най-големите ни национални герой, революционер, поет и публицист. Гордо санка на титана, стресна даже капитана! Аз съм български войвода, момци ми са тез, и летиме за свобода, кръв да лее днес. Българю, майко мила, съхрани мъдрост и сила и нека той, с който бади в бой за свобода, да не умира. Децата направиха и скъп подарък на читалищната библиотека – техните рисунки. Служителите в библиотеката пък бяха подредили тематична изложба на книги, показваща труда и делото на Ботев. С разказ, онагледен с презентация, съдържаща богат снимков материал за поета-революционер, завърши събитието в библиотеката. А честванията за 170-та годишнина от рождението на Христо Ботев в Дупница продължават утре на 6 януари от 11 часа с поднасяне на цветя и венци пред паметника му. И в края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни. През нощта облачността над по-голямата част от страната ще намалее до ясно време. На места в низините и около водните басейни ще се образува мъгла или ниска слоеста облачност. Ще бъде почти тихо с минимални температури от минус 2 до плюс 3 градуса. Утре ще е предимно слънчево, след обяд в източна България ще се появи слаб южен вятър. Температурите още малко ще се повишат и максималните ще бъдат между 9 и 14 градуса. Атмосферното налягане ще се повишава още и ще се доближи до средното за месец януари. Над планините ще е предимно слънчево, вятърът навсякъде ще се ориентира от запад-югозапад и ще е предимно умерен. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.cz.bg. От дежурният екип приятна и спокойна вечер!